Здравейте, хора! Днес ще пробваме ето този Соник. Не съм го пробвал наистина. И ето тези, които сега ги взех от Мариана и не съм ги пробвал. И така, първо, спрея. Опизъм. Пръснах малко. Майката ти поступка. Добре, пръснах малко и е много вкусно. Сега ще го пробвам с това. Хора, какво правиш, бе? Докато ми вдигне, аз ще саждам. Дай ми номера. 087678042. Никога се Не бъди толкова долен. Тихо. И така, на... Няма пак. Мини от тук. Мини. Баняк да реши баняк. И тя се скочи върху телефона. Чакай да го запиша. И чао, хора, това за мен е 10 от 10. Ама не се показва. Това за мен е от 10 от 10. И сладките неща са 8 от 10, защото не знам. Много са сладки. Сладките неща са Илана, по-сладки. стига. Е, да се видят бе. Аз сега ще И гримирам. Никога цвета и ти на подени. Чао, хора! Чао. Ще го изпия са наведнъж.